Днес ще ви покажем как да коригирате стойката си за минути, така че да преминете от това към това тук. Докато седите на компютъра и часовете минават, ще се окажете изведнъж приведени напред. Това, което е наистина удивително при лошата стойка, е, че за всеки инч, който главата ви се накланя напред по този начин, извън неутралната равнина, добавяте 10 паунда тегло върху горната част на гърба и врата. И толкова много хора имат този проблем. Те отиват да им масажират мускулите, те получават корекция, но не оправят основната причина, с която ще се занимаваме днес. След упражнението, което ще ви покажа днес, ще бъдете наистина изненадани колко отпусната ще се почувства врата ви и как мускулите на горната част на гърба ви ще се отпуснат. И мисля, че ще бъдете изненадани колко от това напрежение е свързано само с вашата стойка. Затова останете с мен, защото след като чуете и разберете това, за което ще говоря, никога повече няма да имате този проблем. Първо, истинският ви проблем не е лошата стойка, не е заради мързел. Това е заради едно нещо наречено фасция. Какво е фасция? Фасцията е съединителна тъкан, която обгръща всичко. Тя буквално оформя цялото ви тяло в каквато форма е в момента. И това, което прави, е да се адаптира към каквато позиция сте в повечето време. А за повечето хора, те седят зад компютър, вероятно както сте вие в момента. Но днес ще ви покажем как да го промените само за няколко минути всяка вечер. И така, в това първо упражнение, което ще ви покажа, ще използвам ластици, но лесно можете да използвате метла или пръчка. Така че това е, което ще направите. Всъщност ще вземете ластика и ще го поставите зад главата си и ще го издърпате назад, като раменете назад, така. И след това бавно ще се наклоните на дясната си страна. Добре, чак до дясната страна. Взимаме фасцията и я разтягаме, я оформяме в различна форма. И след това ще я вземем на лявата страна и ще направим същото нещо от тази страна тук. Така че, ако имате метла или някакъв вид пръчка или нещо подобно, нали, просто правим странично огъване надясно, странично огъване наляво. И просто ще направите 10 пъти на всяка страна като първо упражнение. Това наистина ще отвори ребрата ви и фасцията в предната част на гърдите ви, която изглежда е виновникът, който ви дърпа напред, надолу така. Добре, сега нека преминем към второто упражнение за фасцията. Ще направим същото, което направихме преди. Ще държим лентата така, но този път ще се завъртите наляво и след това ще се наклоните странично надолу. Точно така. След това ще се завъртите надясно и ще се наведете странично надолу. И просто ще го направите 10 пъти на всяка страна. Така че това, което наистина правите, е да премахнете цялата отпуснатост от този неопренов костюм, който имате, този съединителен фасциален костюм. Премахваме цялото напрежение от него и просто го правим малко по-голямо. Създаваме повече пространство в областите, които са ограничени, но на следващия ден, когато се събудите, ще седите там и ще се чудите защо съм напълно в неутрална позиция. Няма нужда да се прегървам. За това упражнение може да ви трябва една от тези тежести. Те са около 10 паунда, 20 паунда, 15 паунда, 5 паунда. Имам ги с различни тежести. Ще използвате това, за да добавите малко повече напрежение, когато правите това разтягане. Разкрачали сте краката си и държите този клуб над главата си, движейки се от страни на страни, като поддържате стойката на раменете над бедрата, отивайки надясно, отивайки наляво. Също така, поглеждайки към противоположната страна, когато правите това, но това наистина удължава мускул, наречен латисимус дорси, и отваря гръдния кош и мускулите около раменете ви. Значи направете 10 пъти на всяка страна. Това ще бъде още 20 пъти отляво надясно. А следващото упражнение се нарича разтягане на тетивата. Това, което ще направите, е да вземете единия крак, да го кръстосате над другия крак и да се разтегнете в противоположната посока с ръката над главата си. И след това ще смените краката и ще направите в обратната посока. Разтегнете се колкото можете, но ще повтаряте това напред-назад. Така разтягате цялата фасция от едната страна на тялото си, включително през бедрата, под ръката и дори през ребрата отстрани. Така че наистина ви дава много повече пространство и еластичност в лявата и дясната странична част на тялото. Добре, това следващо упражнение е едно от любимите ми. Това е просто основно висене. Нуждаете се от лост за набирания или от халки, на които да се държите, но основно използвате цялото си телесно тегло, за да създадете тракционен ефект върху цялата фасция в горната част на тялото, включително около лопатките и раменете, под раменете и врата. Това е невероятно разтягане за фасцията, особено за средната част на гърба.
но бих препоръчал да го правите поне 30 секунди до 1 минута веднъж на ден. А това последното е невероятно разтягане за вашата фасция. Ще коленичите с двете ръце зад горната част на седалището и ще се извивате назад, гледайки нагоре, добре, докато го правите. С това упражнение разтягате цялата предна част на фасцията на бедрата си, през предната част на бедрата, през корема, през горната част на гърдите. Така обръщате цялата тази напреднала стойка в невероятно разтягане, което наистина ще ви извади от тази стойка и просто трябва да го направите около 10 повторения и това създава огромен ефект върху стойката ви. Когато предната част на тялото ви е като ластик, независимо какво правите, тя просто ще ви дърпа напред. Но след като направите тези упражнения, ще можете да седите удобно и без усилие да стоите изправени. Сега, преди да кликнете настрани, направете това едно нещо веднага. Съставих нещо, което наричам моята лична ежедневна рутина, тази, която всъщност ме кара да се чувствам като на 18 години, въпреки че съм на 60 години. И събрах всичко това на една страница за печат. Това е контролен списък. И е 100% безплатно и можете да го изтеглите от описанието, да го разпечатате, да го сложите на хладилника си и да го следвате всеки ден. И последното нещо, което искам да спомена, е, че имам още едно страхотно видео за стойка с различни упражнения. И ако не сте го видели, трябва да го проверите. Поставя го точно тук. Кликнете го, гледайте го.